Сега е време да започваме. Продължаваме, не съм играл от хилядолетия, но difficulty normal, защото съм ретард. Така. For Honor. Започва се. But when wars rage, a peacekeeper's work is never done. Quick, people, they can win a fight before their enemy even knows they are there. Тихомирка, нямаш проблем, брат. Ао, по-леко бе. О, т.е. Dual Blade. Ама аз винаги съм обичал да съм с някакъв герой, дето е Dual Blade. Мали... О, аз ще бъда с Dual Blade! О, супер! Саботажа. Loading map. Любимата ми част. О, той го е надул. Даже двама са го надули. И държат... What? Добре, найс. Поне изглежда яко. Монтирай си... Брат. Защо ти не си монтираш? Защо ме караш? Така... Просто чакаме. А, започваме. The warborn can be creative when they want to be. Ето ме и мен. Така. Сега само да си припомня как бяха. Това е за атаката горе долу ляво дясно, heavy атака. Don't have default stance. Окей. Да, да, добре. Припомних си нещата, време е да ги смачкаме. Мале, Dual Blade е много бърз. Е, това ме много радва. Аз обичам бързите атаки. Аз обичам бързите атаки. Комбо с хеви атака. Айде! Умирай, брат. Така. Нататъка ми е обжектива, така че спринтна там. Леле, clear the way. Полеко! Защо са толкова много? Фак! Защо са толкова много? Фак! Тук ще се види във взор. Ау! Бъбрека, пази бе! Момичен са, бей! Абе, няма милост тия... Да ми се не види мастиите. Добре, той остана точно на един удар. Умря от нищото! Окей, това ми хареса. Блокира ми едната. Ама, няма прошка за другата. Така. Спринчена там. Още колко ли ще срещат такива по пътя си? О, тук има нещо, я да го вземем. Какво е това? Някаква граната, окей. Имаме граната. Не успях да точна! Диам. Къде бягаш, бе? Не! Нещо не ми се получава. Нещо... Опа. Трябва да се хилна. Така. Трябва да се хилна, че нещо не ми се получи. Така. Сега обаче как се хвърля бомбата? Я. Не! По по-лекадърен начин не успях да я хвърля.
Удръпвам се! И така до края. Хилвам се, за да бъда на макс. Уу, това ми хареса! Така. Ето е на малкото, ела тука, брат. Оу, най-доброто комбо. Там имаме нещо за вземане, май, я да видим. Хила ми е зареден. Какво на лодката ли трябва да скача я? Ноп, няма нищо тука. Така, отиваме нагоре. Hello, my friend. Контратак ли ще правиш, бе? Ох, винаги прави контра, бе! Винаги прави контра! Окей. То го размазах само с лайт атаки. Яко. Не! Не успях да доджна. Нищо да е. Нали го размазах. Така. Сега предполагам сме на там някъде. Окей. Да обаче има... О, не. Това отдолу няма кой да се занимава, направо нагоре. Ау! Щях се хвърля и може да умра. Ухохохохохох. Добре, значи... два... Доджа? Оу! Откъде сте все пак ти, бе? И, бастун такъв. Трябва да внимавам с тая, че е опасна. Ау! Казах ви, че е опасна. Стига ти толкова. Натам. Я да видим. Охо, по стълбата. Давай газ нагоре! Hello, my friend! Контрирам и всяка атака! Лохо морих са! Не, къде ме носиш, бате? Пусти ма! Блокирам и всяка една атака! Героя ми умря от умора. Фак. Много ме умори. Много. Не! Мръдни! Ох, още ли? А! Хил! Айде! Е, трябваше да го екзекутирам, ама се та. Това беше гадина! Айде, изчезвай! Довиждане, брат! Така. Право нагоре. Аба аз имам чувство, че само се отдалечавам от обжектива си, а не се доближавам до него, което е кофти. Добре. Тука пак ще ме уморят, което е лошо. А, не! Няма да се разберем! 50 доджа ми направиха! Да, така, почивай! Отляво или отясно! Да, и двамата се атакувахме! Сука, блед! Айде! Дим да те няма, май френд! Назад! Назад, че той избесня! О, това ми хареса как го доджнах. Ще направя една лайт атака.
Така. Изпотрепах ги тука. О, тука са тримци обаче. Леле, Саши ми направят много лошо тука. По една атака веднага се чупя, защото са трима и трябва да внимавам. Е, той само се прецака. Трябва да ми прави някакви жестове тука. Опа! Споко, брат. Няма да ти е толкова лесно. Ще разкъсам. Ах ти! Абе, какви са тия тука точици, бе? Умря! Аре! Кръц! А, още 40 метра само! Пичове, тука сме! 30! Ох, чайте, че се изморих! Халло! А, тоя! По един удар и бягане. Е, отново не успях да го екзекутирам, фак. Защо изпускам най-якия момент? А! Това комбо ми хареса! Разкъсахте! Умирай! Така, да се хилнем. И? Нататъка! Ого, стигнахме до вилиджът! Уху! Objective completed. А така. Васка, бай-бай, бай-бай, бро! Значи, натам ли ти трябва да скачам? Да бе, easier than expected, да. Един хит. Той побесня! Лошо. Стой, брат. Виждам, че си голяма, ама не си я досвай. Охо! Ето го! Дай му! Право в душата! Оу, да! Ох, къде ме клъцна, бе? Я изчезва тука. Това какво е? Как да го взема? Охо! Кръч! Аре, де? Ааа, ще го затворя! Добре. Ха-ха! Айде! Охо-хо-хо. Айде пак! Кръц! Сега натука ли сме? Добре. Уоу! И това тука да го врътнем. Какво ли ще стане сега? Порта ли отварям? Затварям ли? Аха, закотвих го, добре. И от тази страна сега. Ох, пак ли? Оу! Стой, нападат ме! Бързо! И то не ме нападна случайно. Атака, която не съм правил до сега. If I understood this contraption, raising the elevator now should prove exciting. Какъв си ти, бе, брат? Много си голям нещо. Я. Оу, yeah! Екзекуция, дуфц! Вече можем да чирам от тел. То винаги е могло да се черва от тел. Така, и какво имаме в този чест? Я да видим сега ние. Са през стената ще из... Уху, Тарзан! Айде. Алелуя, бейбе! Мале! Всичко
Замина! Не винаги може да се чи от те. Ами да вълчо, брат, нямам идея. Но... аз мислях, ако си от приложението, мисля, че може. Ето я и тая главната. Най-злата. Ами мисля, че минахме тази част от главата. Да, точно така. Сега дали се справих добре или не? Не знам, обаче не умрях. Което значи, че съм се справил доста добре. Стори левел, осми левел. Така. Да видим сега какво следва. The Fortress of Sverngard. My goal. Wolves among sheep. Охо! Това ще бъде интересна глава. Само от името знам. Става все по-студено обаче и отиваме все по-на север. Я вижте с какво се движим, с някаква количка. Ха-ха! Това ме радва. Така. Difficulty normal. Добре, готови сме, ще си бъдеме нашия си найт. Че ти малко чатале. Ами, опитвам се. Оф. Чай, ця малко вода. Още съм 2010 година. Браво бе, хазарта е само така. А това ще зареди след 2 века, може би. Ами не, Майнкрафт нямаше и няма и да има. Охо! Ето е моята армия! I had questions. Master, why this fortress? It looks like it's just a storehouse. It is. And that's why we're here. Добре бе, Хазарте. Barbarians. They seem like they're good people. А защо ме занимават? They embrace each other like they were all. Ле, с катапулт. Вау. Добре ще им влезем. Как се казва играта For Honor? Айде, давайте да се почва. When night falls, they stab each other with their knives. If there are wolves among them. Should we not set them free? Добре бе, спокойно ще се погрижа. Оставете ме само да си свърша работата и. I had new questions. Ones that were much harder to answer. А, не, това ми хареса. И Хазарте. О-о! Being a skeptic was a death sentence. But doubt is a part of integrity. С тежкия си сворд направо ще те размажа и. Ух! На косъм ми стигна силата, на косъм. Герой ми е пред припадане. Едвам се държи меча. Мале, трябва да се пази много. Трябва да се пазим, че тия стрелят с катапулти. Къде ми е обжектива? Ох, обжектива е зад мен! Как така зад мен, бе? Протек дарам, аха. Това нещо трябва да протектвам, така ли? Окей. Е, добре да нали го защитавам? Ама те там ли го атакуват? Кво става? А, hello my friend. Оу! Гръмна нещо до мен точно. Обе, с тия грозни атаки. Оу, я, мерси да чера, бро. Абе, ей! Ева тука! Наци! Разкари си главата. Така. Бутайте! Дайте, пичове! Гоу! Понаправо!
2-3 ги свалям. Блед. Ох, това са моите. Абе, брат. Само няма да ми пипаш армията, чули? Всичко друго, ама не е армията. Ох, вако, мурих се. О, помощте! Помогнете ми, бе! Айде да изкълвете го! Той за къв се помисли, я изчезва тука. Хил ми, бич. Добре. Почти успяхме. А, той е пак как му удари? Кво правиш ти тука, бей? Кво правиш ти тука? А чай, това не е. Окей. Давайте, вървете. Вървете, де. Защо не иска да върви това? Тия малките само дазнят. Като балхички са. Изчезвайте, бе! Маници! Нямам сила. Трябва ми почивка малко. Рамс хил. О-оу! То това има кръв, бе! Леле, не! Взривиха го! Не дейте! Ей, дръжте се! Да не умира! Да не умира, че става лошо! Не ми се иска пак наново да го правя! Айде се да паза тука! Ух, че изшибаха здравата! Дай, бутай, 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 бутай! Колко още трябва да го бутам, бе? Чак до там ли, бе? О, фак, да, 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 той има стрелци! Няма да ме предгазиш, нали? А, така, спокойно. Ще седа тук за всеки случай, да се хилна, за да може да ми зареди отново. Аф. Пак ли навлезе тук, бе? Спри да се въртиш, бе! Маймуна такава! Помощ! А така. Да се хилна, че той малко ме свали. Малко се поизложих тука. Може много по-добре да го направя, ама... Дарох му да ми разкаже играта в началото. А, почти стигнахме къде е портата. Чай да не ме сгази. Така. Ого, те са трима такива големи. Добре, нямате грижи. Колкото толкова. Всеки момент ще се слеем с... Протек дарам. Оу, ти ли си, бе? Димитри! Няма да се разберем! Оле, това беше много злобна атака. Трябва да го убия! Хил! Хил! Мале, нямам кръв! Ох, стрелците! Стрелците, когато ще... Ля, са унищожителни направо. Добре, тия тука ги изтрепах. Проблема е, че нямам сила и кръвта ми е много малко. Хил, хил, ес. Ох, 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 ох,
Не, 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 не! Там има някой! Е, добре, това ли е? Друг няма ли? Добре, е... Окей, значи е той. Е, протегна раме, нали съм тука? Колко да протектвам то? Ей, аз не съм 1000 човека. Не мога да се занимавам с всичко. Добре. Май свършихме работа. Давайте да го разбиваме. Не останаха други, тия там нека седят назад. Оу, е, Васик, виж ми последния чир, като свършиш, беше важен. Кога бе? Не съм го чул, брат, съжалявам, много доволен чул. Я изчезвам тука. Протект. Ох, ще протект аз вашата кожа. Той го убих без изобщо да го фокусирам. Къде още има? Е, добре, къде има, че ми пише протект? Фак, трябва право обиколки. Ми, добре, аз не виждам никого обаче. Бутайте де. Е, ти е тука. Въщици. Малките. Изчезвай! Добре, ело едно! Е, когато цък на ело едно, нищо не става. Аха. Аре, слизате долу, бе! Слизате, нали сте много силни? New Mission Objective. Охо! Охо, да го задействаме, а? Дупс! Леле, не! Не ще разтръгне! Трябва да се кача, за да го оправя. Така, какво ли ще стане кора обаче? Дали някой няма ме застрелил? Леле, мале! Това ще се за да се бие! Охо! Охо! Добре! Тук сега ще пане голяма битка. То не е някакъв случайен. По принцип тия битки ги фейлвам. Дем! Аз ви казах, че по принцип тия битки ги фейлвам. Добре бе, той не може... Той не мога да го оцена! Къв си ти бе? Помощ! Паднах! Нямам пауър! Не мога! Не мога да го убия! А! Нямам сила! Нямам сила!
Мръдни се! Добре, портата се пропука вече. Оу! Тя направо... Найс! Помощ? А така. Мале, това дебеля щеше да ме смаже. Не му се дарох обаче лесно. А сега. Давай, Димитри! Абе, то нещо поудя, бе. Какви хапчета е пил преди да се бие, бе? Нещо... Но... Я по-лека. Я успокой малко страците, брат. Нещо си се... Оле, чак ме понесе! Пусти ме! Ела тук. Чак, остави ми го! Остави ми го! Ела тук са! Айде главата долу! Краката горе! Чай се, обжектива ми е натам. Аз направо отивам към него, няма какво да чакам. Това тук да го взема. Как се скачаше, бе? И аз не мога да скоча до там. Ехвак. Оф! Ого, тук имаме такова. Тук имаме зел едно. Че са? Как бе? Как да го видя? Оф! Аре де? Вижде! Не ще! Ами ако искаш паса, няма ти се моля! О, тази изглежда опасна, женичка! Ама ей! Спри да ме блъскаш! Паси лудата! Изчезвай, бе! Твар такава! Не! Нещо умра! Фак! Хилън! Айде! Отзад! Дълбоко! Така! Оф! Пак ли това дебелия? Леле, куче! Оле! То си води песове с него! Е, това не е честно! Аля, ма ти е много лоша кученца, бе. Мат, спи, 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 спи. Ох, здрасти, коче. Ама гледай как се доближават. Ах, вашата мамичка. Опа, слушай, нищо не съм казал. You're strong, Goodmunder. Ей, без такъв! Умри, бе! Ама, как да предскажа кой ще атакува? А, така. Бягат иначе! Ще забягате вие! Уха! Не го видях тоя. Your legend precedes you, Goodmunder.
Зад мен ли ще скачаш, бе? Е, как не го оцелих? Това не е истина. Това не е истина, че не го оцелих. Е, сега! Бях на време. Добре, той трябва да го хвана на контра по принцип. Защо нямам лък? Аре де, брат, ама аз искам, писта ми, пусти ме без такъв! Нямам думи. Та битка ще отнеме 20 години. Чакай, кучето беше долу! Пусни ме! Значи трябва да ги блоквам и после да ги атакувам. Така. Спри да ме ядеш, бе. You're strong, Gudmundur. Изчезвай, последен пес! Остави ми го! Песа! Хайде, остана без кученца. Нека ти е кеф. О, бе, още ли кучета викна? Разкарай си ги тия грозни неща от тука. Дразнат ме. Добре, сега чая да го гледам кога ще нападне. Да, аз го видях обаче. Дейм! Ама сега и той ме атакува. А това не е никак честно! Той е кучета и аааа! Душата! Жената! Не! Остави ми! Ах, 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 ах! Оле, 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 оле! Не, разкъсват ме! Какво па сега стана, бе? Какво па стана сега? Леле, къде отидохме пък ние? Оф! Ехе, ще избяга! Страхливец! Така всеки му е. Аз ще намеря. Не си мисли, че ще избягаш. Битката може да е дълга, но ще спечели моя полза, така че... Ох. Стига си ме кълцал! Ох бе! Екзекуция! Дейм! Долу главата, брат! Така. Пичо, останах още мъничко. Ай, това не са ли моите, бе? Това са моите лата, аз защо ги бия тях? Добре. Сега битката продължава. Той вече е саднат, седи на колене. Всичко се разпада.
И май ще трябва да го размажа за последен път. Айде, бро! Ела ми! Ела ми да ти сипя! Какво гледаш, ставай? Хващай си меча и продължавай. Ще стане и да се бие? Няма да откаже той! Опа! Ох, ох, полеко! Леле, то с чак огънче! О, брат, не! А, остана на много малко! Оу, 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 оу! Приушава ми, приушава ми! Сила, сила, сила! Леле, не, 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 не! Много лош, бе, много лош! Ама за жалост, скоро приключва курса! Включи някакъв бъв като гледам. А, каква една прекратка, брат! Але, тос ми щупи всичко. Ай сега, приключи курса, брат! Справихме се, пичове! За първи път успявам да победа някакъв такъв тежък бос, без да умря. Да, умра нито веднъж. Айде! Отидем от дропчето. О, няма да го скипвам, няма. Hello, my friendo! Why are we here? I think you know. Famine. This place houses their seed grain. There will be no new harvest. By winter, they will be killing each other over what little food is left. О, това какво е? Медалонче. An oath. To fight for peace. Найде, замина. So did you. All of you. Да, брат, ще я пусна, той сега след малко май приключваме. Това е май края на главата. Аз няма да започвам нова глава, така че няма да има време. Айде, стягаме багажа и дим да ни няма. Ого, то си свалил каскича, браво. Защо пък ги палим? What do you imagine the clans would do if we burned it all? They'd starve. Да, ще гладуват. Ще умират, да! Глупости! Яба, я се стрелете, бе, хора! Хм, хм, добре, де. Time to go home. Айде! Към хоума! Давайте с каручката! Ого, намери го!
Трам! Уу! Congratulations! You complete... Да, минахме, мисля, че първа глава. Пътят на Найта. Story level up, 9-ти! Хайп! Даже 10-ти. Харесва ми как игнорваш чат. Ами брат, когато играя нещо сериозно, го игра сериозно. It did not take long for my lesson to spread across the whole of Valkenheim. Айде! Втора глава, викинги! Следващия път и накрая самураите. That raider set out to reunite their people. Добре. Там като гледам има по 3 части, поне така изглежда, пък не знам.